пеете само за добрите коледни празници. Готови сте? Айде, науча погледниме. Готови? Искам усмивчица и за окръченици. Да заемат полянка. Преди много години, когато и аз съм била малка, и вие сте били малки, на село е ставало много голям мегдан, площад, на който, като се чуяла гайдата, всички момци и моми се събирали на мегдана. Малко момиченца назад, дайте въздух на момченцата, лекичко да не вложим кълпачетата долу. Така. Изтеглете се, момчета, малко назад. Така че и ние сега ще ви демонстрираме как е ставала задявката на мегдана между моми и момци. Това е много важно. Или назад, едице. Така, готови. И чудо твоето. Готови си. Айде сега, пригответе се. Импровизираме, разбира се, гайдата с ръчичките на момиченцата. Те много добре знаят да пеят и да танцуват. Така, готови? Усмивчица.
Надясно. Отзад ръчете. Браво! Чудесно! Браво! Раз, два, три, браво, много хубаво. Айде, Нора, да направи оклюпчето. Дай да служи ръчичката на кръщето. Така, дай развивай. Своите майки. Ама много. И когато започвали да задават въпросите на мама, я кажи ми, мамо, на колко съм години, мама отговаряла, не толкова на толкова големи години, за да можеш да отидеш на хорото, но въпреки всичко тя разрешавала на своето малко момиченце да отиде на хорото. Да видим сега нашите момиченца наредени в двете редички за я кажи ми, мамо, момченцата да дойдат при мен. Елате, момченца, оставете тълпачетата тук на пияното да не ви пречат, че ще ви изпотят главичките. Така, тук стойте при мен. Готови ли сме? Айде, момченца, да ще накъщате. Така, хубаво си погледнете момиченцата. Сега, понеже благо го няма днес. Ако някой остане без момченце, няма да се притеснявате и играете си само момиченца. Добре? Айде, готови, момичета? Прибрани хубави кръченца, напред гледате готови. Стъпчата надявно, дайте едно подръстване. С песничка. Я кажи ми, мамо, на колко съм години. Я кажи ми, мамо, на колко съм години. Гола дерда, тряс, тряс, пели ръце, тряс, тряс, щичи голи, пу-пу, той погръще, пу-пу. Готови напред. Ще ли мога, мамо, на порода ида? Ще ли мога, мамо, на порода ида? Гола дерда, тряс, тряс, пели ръце, тряс, тряс, щичи голи, пу-пу, той погръще, пу-пу. Гола дерда, тряс, тряс, пели ръце, тряс, тряс, щичи голи, пу-пу, той погръще, пу-пу. Айде да видим. Ами, Дани, като си измери момиченца. Добре. Добре, Дани. Чудесно. Браво. Александър, кои са там? Да, и София да си хвани. Точно така. Готови, дайте едно подръсване. Преди да започнем страничната стъпка. Хайде, надясно, внимавайте. На порода ида, дружки да си видя. На порода ида, дружки да си видя. Хайде сега пляскането по четирима. Завърти. Поклон. Хубава. Поклончето искате ли? Така. Навън е зима. Днес зимата ни изненада. Наистина направи една хубава снежна покривка. Но следващото ходце става дума за цветенца. До вчера имаше в нашата градинка жълти цветенца, и дръвчета, хризантемки. Ще си представим, че и при нас е пролет. Айде, хванете се сега за жълтото хоро. Жълтото цвете са теше. Хайде. По-бързичко да ви видя. Така. Минете малко напред, да не сте в завесата там, дичета. Внимавайте там, с турбачките. Внимавайте, момичета. Така. Сега. Тук е изненадата към нашите гости. Това хорце не е обикновено хорце. То е какво? Право хоро. Какво беше правото хоро? Я да си го припомним. Правим 3 стъпки надясно и 2. Какво?
Люшчета. Така, сега обърнете се надясно и си припомнете кое е дясното кръченце, с което трябва да тръгнем, за да не направим грешка. Някой да не направи 2 стъпчици. 3 стъпки, тогава е Люшито. Готови? Започваме с подрусване. И с песничка, разбира се. Готови. Жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше. Жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше. Песничка. Добро ли, добро, добранке, добранке. Добро ли, добро, добранке, добранке. Хайде наляво. Кой както мине наляво? Береше, береше. Или по лицата. Кой както мине, береше, береше. Добро ли, добро, добранке, добранке. Добро ли, добро, добранке, добранке. Само момичетата напред. Момчета колянка. Момининка, ставай всички, ставай, детичка. Добро ли, добро, добранке, добранке. Добро ли, добро, добранке, добранке. Витки говенци, ай, извика, извика. Витки говенци, извика, извика. Детичка. Добро ли, добро, добранке, добранке. Добро ли, добро, добранке, добранке. Пуснете ръчичките. Сега. Знаете, деца, че наближава Коледа. На Коледа се посрещат много гости, посрещат се и коледари, но рано сутринта се посрещат и други едни скъпи гости, които ще започнат да мяукат на вратата, да чукат и да искат да влязат при вас. Това са кои? Малките? Коледари. Коледарите са вечерта. Сутринта са, кажи си малко, сурвакарите, разбира се. Сега, там до стената аз съм приготвила сурвачки за момченцата и за тези момиченца от вас, които сте кавалери, защото не ни стигат, разбира се, момченцата за всички. Идете да си вземете по една клонче дряново, а момиченцата да дойдат при мен да им дам турбичките, тези, които са с турбички. Момент. Тихичко, спокойно. Има за всички. Ядем 2, 4, 6, 7. Ми се струва, че още това момиченца трябва да има там. Кой друг е с такова? Я да видя. Момент. И сега ще се оправим. Момент, деца. Да, на всички ще дам турбичките. Който си познава турбичката, така, заповядай. Така, през рамо си я сложи, през рамо и за вас ще има момент. Добре, сложи си я през рамо. Така, ето София, къде си? София, къде си? Заповядай. Сега, Николче, иди там, другите са там, моите момиченци. Идете да си хваните другарчето. Добре. Дайде, моите момиче, всичките тук. Момент. Дайде, така. Дани, помисли, което е другарчето. Така, това на кого беше? На Норен беше. Норен си мисли кой е. Червеното ли кой е? Добре. Това на кого беше? На тази. Така, сега тук. Да видим. Дилянка, къде е който? Кой взе на Дилянка кошничката? Това... Турбичката. Каква беше твоята турбичка? С дядо Коледа явище деца. В момента. Чакай. Грешката е моя, извинявам. Ето ти това още. Така, кой е още без турбичка? Заповядай. Така. И ти си без турбичка. Така. Сега всички имат ли вече всичко? Така. Веднага си хванете другарче. Така, ти си хвани едно момиченце, което е с това. Така. Готови? Я да видя сега. Кой остава? Види.
Вземи едно дряново клонче, нищо, че имаш турбичка. Вземи дряново клонче. Свършиха ли се така? Добре, значи, добре. Айде, нарежди се. Така. Да видя всички имате партньори. Така, моля. Вземи си го да. Да видя какво ще сурвакаш Билянка. Така, я да видим сега. Кой остава самичък? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18. Точно. Готово. Айде. Оправихте се малко. Суматоха, ама така е с реквизита. Няма как. Сега, готови ли сте вече? Айде. Да видя хубави истински усмихнете суровакарчета. Знаете какво има в турбичките? Като дойде момента. Ти мини от другата страна. Вики. Спокойно. Готови? Леко. Готови, пружинка. Дени, бъди сурвачката. Леко, не бързай. Мити ми се навежда. Завърти. Петичка. Чук. Леко. Обърнете се да украсявате сурвачката. В турбичките си имате неща. Айде, Дени, бръкни в турбичката, виж какво има там и украсявай сурвачката на Дани. Как да не знаеш? Бръкни вътре, виж какви работи има. Айде, украсявай с гирлянд. Има и пуканки, има и сушени плодове. Айде, украсявайте да стане хубава сурвачката. Айде, давай. Деничке, айде, мила моя. Айде, ето виж, неговата сурвачка трябва да стане хубава, красива. Изкарай другото пуканките, изкарай Дени пуканките. Вътре имаш пуканки. Айде, изкарай. Закачи ги сега тук някъде. Да, спокойно. Почва отгоре, въртиш и украсяваш. Върши хубаво правилно, Александър. Да, съвсем много дълго, няма нищо. Я да видя другите, справихте ли се другите? Я да видя какво стана сега, я да видя. Айде, украсявай, моя, украсявай. Сурвачката, украсявай. Ти не носиш на място. Айде, готово. Така, толкова, така няма да мога да го така. Хайде, снори бързичко, така, добре, готови. Тя ще изправя на бейбите. Тя не може да се ориентира така. Готово, айде. Така. Готови ли сме вече? Айде, хванете с дясната ръчичка сурвачката. Не за излизане, имаме въртени. Айде, готови. Леко. Иди обратно. Тръгваме. Готови. Момчето от външната стъпичка. Айде. Тръгваме. Кой приказва? Много добри ви сурвачарчета. Поставете сурвачките там. Поставете ги на земята. Обърнете се. Там до стената ги оставете. До стената. Елате при мен сега. Елате всички тук.
моля, елате всички. Обърнете се към мен. Моля. Хайде, Мики. По-бързо. Симона, какво става? Хайде. Деничка, побързай. Деничка, побързай. Деничка, побързай. Хайде. Един се застъпи. Така. Сега, искам от ваше име, минете отпред, така хубаво да се вижда. Минете отпред, ще сте боменички, помните, всички сте, да се виждате. Така, от ваше име, деца, и от мое име, искам да пожелая на нашите родители и гости, какво? Весела? Сега, понеже добре си поставите, малко се изтеглите назад, искам да ви почерпя с едно гевреченце. Малко, лекичко, лекичко само. Лекичко. Сега, пустете се ръчичките долу. Минава присилни. Ръчичките ви не са много чисти, зато вземате по едно и долата ви много внимателно дъхате, да не се задава някакво. Айде, така, заповядайте. Заповядайте, я да ми не кой. Заповядайте, заповядайте. За всички има, спокойно, за всички. Спокойно. Сминай, сминай. Я да видим. Добре, ето да пием още една друга момченце. Много скромно. Други деца има ли? Тук има батковци. Хайде, батковци, заповядайте. За почерпите. Така, заповядайте. Сега може би те съм право, няма как да така. Сега, уважаеми родители, това, което подготвихме за тези 2 месеца и половина, 3 не са цели, това ви показваме. След Нова година започваме с нов материал, който ще ни отведе на сцената на ФК. Знаете, който е играл вече 3-та година при мене, знаят къде ги водим, с много хубав танц. Се представим пред цялата фирма и пред цялата аудитория, и родители, и гости, и цялото предучилищно възпитание, защото там има много гости, учители, директори и така. Благодаря ви за съвместната работа. Надявам се, че децата ви представиха удоволствие. Много съм доволна, много хубаво работя с тях. Нямам никакви абсолютно оплаквания. Това е от мен, което можете да чуете. Благодаря ви.